излязохме малко по-атакуващи вероятно. Това беше поне целта, но така получихме втори гол. И там нещата вече малко или много сякаш приключиха за нашия отбор. Мъчетата така нарушиха и малко и тактическата дисциплина. Не им се получаваха много нещата в фаза защита, тогава второто по време. Най-вероятно и поотпаднах физически. И затова и закономерно, вероятно, загубихме. Второто по време беше по-слабо от първото за нас. Позицията на Дарен Наумов ли беше така преломния момент в среща? Ми, така се получи. Така се получи. Заедно с тази контузия, минута или две след това получихме още край на първото по време. Този гол, което тотално пък обърка всичко и трябваше да реагираме по някакъв начин. И то аз особено. Имате ли някаква информация за състоянието на футболистите, които напуснаха предварително? Доколкото виждам по-скоро, си минаше отсъства минимум две седмици. Защото там се сглезе на положението сериозно, обърнате. За Дани се надявам да може да играе следващия матч, но трябва да го прегледат пак специалисти и да видим колко ще почива. Две загуби, как ще повлияе това на отбора? Те вече повлияха, още първата повлия. Тази загуба ще ни отежни още повече задачите и имаме много, много работа и ние, и психолога, и всички, които готвяме, нали, този отбор. И се надяваме още следващия кръг да можем да върнем малко настроението и на хората, които ни гледат, които ни се радват, и на ръководството, пък и на самите футболисти, малко да се зарадваме и ние, но няма да е никак леко следващия матч, не предстои с Локомотив София, не са отбори изобщо за подценяване. И още един сложен матч за нас. Позитивите са, че доста млади футболисти се докоснаха до това дерби, или ако не е било дерби, то поне до матч с много тежък средноевропейски тим, смело мога да кажа. И видяха, че дяло не е чак толкова черен, стига да си достатъчно подготвен физически и да имаш увереност в себе си. Останалите качества, те малко или много ги притежават малите момчета, избрани са, имат потенциал. Въпросът е да добият максимално бързо време тая увереност, този опит и да получат така шанса да покажат това, което са научили, което могат. Това са позитиви.